Казвам се Иван Малчев, треньор съм в Сенши Джим и днес ще ви покажа няколко различни типа тренировки за различни мускулни групи с различни хора. Готвим! Надя, заповядай. Крака. Знаеш, краката е изнесени напред. Така. Събрани. Още. Ръцете. Точно. Откачаш и бавно се заш надолу. Упражнението е за глутеус основно и външна част на бедра. Лек на Смит машина. Имитираме как е лек машина. 15 повторения. Топс. Малко сваляме надолу. Така. Позиционираме ръката леко в твоя ляво. Дясно. Малко се помести. Бавно. Слизаш надолу. Повтаряме същото упражнение. Сега ще правим на машина за гъб със свободна тежест с две ръце едновременно, с по-тежко. 12 повторения. Акцента отново е широкия гръбен мускул. Първо се наместваш добре, вадиш краката хубаво напред, гледай да си центрирана. Събери ги. Слизаш надолу, поемаш въздух през цялото движение, изпускаш по-обратно и така. Горим 12 повторения. Така е малко по-дълбоко, за да може да разтегнем добре. Точно така. Браво. Най-то се подготвя да прави серия след нея, обаче с две петички, защото е по-силно. Хубаво поемаш въздух през цялото движение додолу и гориш 10 повторения. Издишаш. Искам само да демонстрирам чрез една настройка на тялото, на позицията на тялото, как започваме да акцентираме по вътрешните гръбни мускули, около гръбнака. Хващаш. Сядаш. Тялото напред, бавно. Сега работим само за вътре. Чрез една проста настройка на тялото. Когато дадем назад, торс в гърба, започваме да работим по широкия гръб. Едно и също упражнение, едно и също движение, две различни позиции на тялото, смяна и акцент върху различни мускули. Супер! 12. Браво! Също. Да се върнем на другите матки. Греят. Сега се местим. Надя, айде душа. Плавно разставяш. 20. Точно. Да отидем да подготвим на другата девойка платформата за едно упражнение, което е old school и такъв уред няма в почти никоя зала, сами си го правим. Не точно машина, а платформа, на която ще правим едно упражнение измислено преди повече от 50 години, страхотно за гребане, но се нарича чукчета с щанга, заради почукването на лоста в пекта. В случая ще използваме съндъци, които слагаме на еднаква височина, абсолютно фиксирана пейка. Без никакви детайли и елементи отдолу.
за да позволява гребане без проблем. Позиционирана точно така. Малък финен лост за финна дама с големи възможности. Вътрешна белязка. Гребането не е по 90 градуса вертикала, а по 85 към гърдите, с почукване в гредата. 12 повторения. Гребците го използват абсолютно редовно, като има няколко вариации за изпълнение. Променя мъгъла на пейката. Може да бъде изпълнявано с дъмбели. Това развива цялата гръбна мускулатура като цяло. Машина си. Готово. Гледам другите две девойки да не би случайно да си отдъхват. Да им дадем малко зор. Как сме? Голям човек. Докато чакаме леко преста да се освободи, малко ще правим ритници за дупи. Дори уреда да е зает, важното е да имаш креативна мисъл и бързо да пренастройваш. Нека още две. 17. Можеш. Да, айде да откърче. Точно така. Хубаво изпълня назад, да затоплим. Браво. Изпълняваш ги с лекота, получаваш петичка бонус. Следващата серия. Търсим къде е девойката, обаче ще я приключила и е там. Да отидем да я намерим, за да я сложим на следващото упражнение. А те са хванали да си говорят. Правите ли си говорите? Правим. Добре. Първа серия с 15 повторения, самостоятелно. Изправяш гърба. Бавно. Теглиш. Лично. Смяна на ръцете. Да направим още две серии. След кратка почивка, 2 по 15. Добре. Айде, матки, машината е готова. Свободна за нас. Летящ стар за анализ. Так. Отново акцент глутеус и вътрешно бедро. 15 повторения. Чуваме. Бавно. Браво. Катя, айде. Ти си. Second edition. Петнайсет повторения отново за теб. Краката по-широко. Да. Така. Бавно избитваш. Бавно спускаш колената навън. Колко пъти? 15. Само да видим седалката. И ги вършат. Справиш? Да. Мария, последна серия. Или? Понеже изтощихме достатъчно ръцете да ги довършим с последното упражнение. Това е заради гърба. На долен кросовър с право лошче късно. Права сгъване за бицепс. Малко по-широко. Така, заставаш пръща от назад. Спадаш. 15 повторения.
Така, сега докато ти спочиваш, да проверим другите две матки дали не се скатават долу. Като последно упражнение, последна серия. Една проверка, защото проверката е висша форма на двери. Качето тренира, Надя се скатава. Ти се разтягаш. Браво. Ами както се казва, до нови срещи. Много срещи. Го? Чао, мерси за страхотната Моля. тренировка. Благодаря. До понеделник. До понеделник. Благодарим. Да завършим с последна серия. Сега да си направим ритници за дупито, да си направим коремните упражнения, нищо си толкова много изморена и да се видим в петък отново, да продължим. Айде. Това. Ученика, който чакаме да влезе всеки момент, Константин Герасимов, е мой личен приятел, с който сме израснали в детството. Имаше доста здравословни проблеми, гръбначно изкривяване, висока кръвна захар, хение на пръстите, но с тренировките почти година успяхме да редуцираме тези всички проблеми. Всеки момент го очаквам да се покаже. Това, което искам да ви кажа е, че самите тренировки в фитнес зала не са само просто трениране. Изграждаме характер, изграждаме воля, начин на живот, който трябва да бъде, тренировки трябва да бъдат интегрирани в него. Съответно, много здравословни проблеми биват решени чрез правилното хранене и чрез постоянното трениране. Той е един от най-сериозните ми ученици и след почти година тренировки при мен вече мога да го пусна самостоятелно да продължава сам, за да може да освободи място на следващия, който също би имал нужда от мен. Господин Герасимов, който влиза. Карта ли нямате? Айде да ви отворя аз. Това е Косио. С него тренирам от една година и това, което ви обясних за него. Как се чувствате след една година тренировки с Иван Малчев? Дадах във форма, трябва да си извадя снимките преди някакви килограми, стегнах се, върнем и живота буквално, имам тонус. Подобрихме кръвната захар. Да. Нямаме... Аз имам здравословни проблеми, заради които той ме взе и всичките параметри са подобрени. И днеска да направим един хубав гръб, както се казва. Да. Добре, Айде. почваме. С вас няма да се видим в следващата серия, защото ви очаквам тук, в залата. Сенши Джим.